Здравейте, ютубери, боксери, днес ми очихвати, ви играе Воу и не го постах ми от начало, защото исках да става дълъг и да. Чек, стата тук го е здраво! Чек! Тук е моето 100 видео, аз ги пръчках, като изпусна лута и ви ги гипам. Ти баба. За видео ти ли си пуснал лута този? Да, бе, ви ги гипам. Той има, той има, той играта става доста забавна, тъй, тъй пична. А хъч с влюби един видеоб си. Снабит съм по-високо ниво от тебе. Битба смелиха, бе! Ти му да се изкочат трима човека и никой не идва. О, лава, ке, лава. Кото е тука за четири, бе? Едно да е нос Ларвик. Отпусна фулта, ясно. Апе, ви бутас. Какво, бе? Балей... Майко! Убирай, бе! Глик, как бе покупал то, бе! Как бе пак къса? Ларвик е 4-3, аз имам по-добър старт, никога по-добряйте ви и кой? Чек, аз как че ли се герой? Оле! Глик, го е! Два хита му уби! Как? Чек, те са ми набили... Милиони са ми набили 470! Бас, тръгам, бичи! Си мога си тези милиони. Аз вече почвам само хил да ступам. Що е? Танк, фул танк ли заправиш? Фул танк, то кой... Кой друго? Аз си играя сам. Чик! Уца! Се правя Boots of Mobile. Ви си Boots of Noob. Тай, не е ли за... Тези ти бяха на бота? Оооо! Хо-хо! Виж мастера, виж мастера! Този, този обаче... Как са хел да гея? Чек, ти баста, бе. Ти баста... Не я знам. Баста Йода. Аре, ма да ги уби, бе. И да. Аз много се претупя, бе. Ма ти не едно са хел, а друг са посла. Ут, три, убут, със убут. Бароко, бароко. Четири има са, ще ни да правя това и да. Ко правиш, чек? Еми... Може би скача. Ама те са четирима, ние сме трима, сутата троица. Милиони бойсти. Той е зрела и той е лудна. Красте, кого? Той, що са спрятали на едно място? Че купаже? Бил за скулата, явно! Той худия! Чекай, защо застава там сай каос? Защото искам някой да бъде на моби. Айде де, чакам ви! Поживях! Ти си завела и мои почти еднакви атаки. Оу? Ох, че е добра ни на лето, ей! Мощна, мощна! Вижте го би с той скоч на кула. Пак даже може да ни го. Как да отиде да го взема? Е, лаба си тез. Лаша сла. О, мой видеон. А кой видеон? Хихи, как спускам кихите. Чека, пак са 100 човека да видя. Искаш ела от топа да ги бутни малко. Аз съм ми достигнал до колата да бутни. Виж това бида колко са и... О, кой се едно? О, трудното едва ни хелпни. Аз съм бе. За гето! С 100! Да да кажа с ми. Коко! Чупка. Няма и чупят ми деца. Колко са го фиднали? Вие удали сте, бе? Какво е толкова финнат е този, бе? Обясни ми, бе! Те са да скочи ли един на двама? И що пак ти? Да, един на двама, не сте трима. Е, че ти не бяха тука! Как се оправдава.
гетотуле. Гетото. 105 човека са мъчитуле. 5. И накрая ме е убил този дет, ме е забил 100. Гетото. 5 човека мъчука с отбой на крака един богла. Дет ме е забил най-малко. Те най-обичам. Дайте ли ко? Става бъз! Бъз! Е, че няма бъде бързия от гетото. Сега са бързия от гетото. 100 баста е фидът. Толкова 100 го. Шо? Шо не си купил рабагола? Не знам, що те питаш? И пак ме избави да го купам. Ни правим ли клип? Давай. Той скъп луде! Убей ме! Бай ти луде! Той човек луда! Видя ли как лудна е? Не. Все пак. Ми лудна. Всичко на света е зави. А да ги задеме. Чек, има повече килове и повече бидон. Как се просох Лео? Хихи. Сте тайната на си лайс. Сте тайната на си сирачо. Вика пу! Отля го лутна се на го! Би казал, че би казал. Бягай, бягай! На зелено! Квикъп! Чекай, какъв лайфстил има този? Невероятен! Ооо, чао! Трябва да взема фрозен малята аз. Ооо, ще бягам! Бягай! Там бука обичам, бе! Аре, аз буката ли да знаеш, че съм бил? Ай бе, дали си там? Ииии, ги поля макса! Искам, пускам някакви магики, дете да копаят. Аз прибих лана. Иде ли копието колко и да бият тази? Не бях аз с моето киле! Че копието пълно е оцели, аз видях копието пълно. Значи копието е било. Стане! Не помне! Ай бе! То смешно го убив гледа колко е фалле! Почва сега се пара барончето. Ма издеви тоя. Ще му безпите за бед. Ехо. Айде да обясни историята на Казикс. Значи Казикс е била една малка хлебарка и са го поляли с Кока-Кола от Макдоналдс и е станала една по-голяма. След това са го поляли с пот и смесена с нитроглицерин и вазелин и такия работа там и да не знаете. И той станал много голям на глец и се получил Казикс. И му дали едно куфърче и му казали, искаш ли да станеш адвокат. В този момент той осъзнал, че може да бъде най-наглият тип на света, бръднал и всичко се е случило. И колко минало на света? Всичките милиони за мене, всичките за мене. Те си ми оставиха един кил, бе. Липса, нагле. Чек, аз малко като са пълст. Тя си имам повече да си стоти на лето. Той на лето е тук много тъпа. Видя ли как го оставя да набре и после ги? Ай ги пива! Те си с мустачки. А той е да се пинато! И тази ти разбил, а тя аз тук е жбутал. Кай, е жбута. Това е, бе! Това са глед! О, браво! Аз сега ги изсилвам, бе! Той как се снимаме, имаме как сме човек. Той е игра, снимаме и бим.
que comprar as contas deles, né? Assim. Stall, bota aqui, Joe. Deixa eu arrumar com a conta da praia, né? Com o bom da Trick to Warwick, Asti Karte. Da Warwick, como fala aí, que com a boca do David. E Guiadê. A puta vai estar escura, ué. Estou bater. Da todo dia de puta ruta de guzeca, a madrugada de guzeca. Curta essa boia. Querido Ale, vreau să port cam. Ia să pun, vreau să port. Ce să s-a cauză? Stai să pa de sub sol. Are o beat, bai, vezi că s-a ricau un pac. Ești tot de bovian. E ultă mi-a și se scunde. Poți să știu poza. Ce ai să ai, ceacă du să bă chile. Oi, ultă mi zabelează un ceacă da, ok. E de-aia tocuți gleau aici. E da, bace, tu să știi la ce mi faci de mine. Sau ce-i bojă să spre. Smisă, de gust pirat, mi-mi da presici. Ce ai avea oști de-a cu cupăi, tăiați cupă, tot ce-a să vă rola. Ai avea tot de obigo. Cafe de halen. E cu bre. Da, veci stai. A, da, tu-i pe ultima. Oh, hurry up. Ei, da! Sau bine tu și-o trebuie. Ce-i ce stagă? Cobrăză. Se dă copie. Dar scăp dievice de mi poste, e bine și real. Ei, să tu-i scupi când de let. Ei, o dai la colcul stagă. Ai rupe, bine, mi toză, e! O arruici tu? Ei, Haide da bie, dogo.
гледам се къса човек. Та са лутна, че да избяга от мене. Аз се спрях на място. Добре къса. Аз го пътка. Тък му ще го. Как ти дали тодашия сапорт има 11 кила колкото тебе? Аз имам 20 асиста, човек. Колко хилт имаш? Хилт? Да. Почти 2300, що? Хилт не са какво? Еми, ти дайте, бро. Дед ми, да. Чакайте, бе. Иди, айде, ти дадат 150 хилт. Ай, бих ви. И какво? Това беше от нас, ютубър и Фокс. Чао!